Партия Български социал-демократи, Велико Търново. Листа за общински съветници, местни избори 2015. Петър Пацев, висше образование, българска филология, водач на листата. Има 2 мандата като общински съветник в местния парламент в периода от 1995 до 2001 година. Илияна Василева, висше образование, история и психология. Николай Недялков, висше образование, психология. Емил Георгиев, висше образование, публична администрация. Майя Димитрова, висше образование, музикална педагогика, гражданска квота. Валери Бисеров, висше образование, богословие и психология. Ива Радева, висше образование, начална педагогика и английски език и икономика. Акцентите от нашата програма са контрол във всичките форми на управление с цел премахването на възможни корупционни практики, контрол на разхода на общинските средства, промяна в правилата на конкурсното начало за общинската администрация на всички нива с цел повишаване на професионализма, подобряване на макроикономическата среда за увеличение инвестициите в общината, подобряване архитектурния облик на града и кварталната инфраструктура, по-добри пътища в общината и по-добри условия за живот на гражданите.